да си плащаме данъците. Но видяхме в дългите години такива, действително, мафиоти, които застанаха начало на държавата, на нашата мила родина, я изпомпват, крадат я и не остава нищо за народа. Даже все още се чудим как тази мила родина все още съществува. Явно имаме много богата родина, но те искат действително от рай да я превърнат в пустиня. Ще им позволим ли такова нещо, приятели? Няма. Затова всички заедно влизаме да се борим, защото е ясно, без да влезем в парламента, без да сме там, без да разкрием всички тези кражби, трудно ще стане. Ето, той знае, колко пъти сме били на протести заедно и с други организации. Надпартийно. На акции. На много места. И навсякъде виждаме едни и същи дерибеи, които изпукват държавните поръчки. Тези хора, гарантираме ви, че 80% от тях ще влезнат в затвора. Защото няма да има приемственост. Това няма да се случи. И ние няма да позволим приемственост за който и да е. Ще искаме пълна ревизия на държавата. Никакво приемане на властта. Без ревизия на МВР, където изкупват държавните средства. Без ревизия на Автомагистрали АД, без ревизия на РРБ, с ревизия задължително ще бъде и ВиК холдинга, където доказахме, че кражбите са 80%, но те нарочно искат ние да търнем в невежество. Дойде време и ние, хората от народа, да се дигнем и да кажем, че искаме да си вземем властта и да можем заедно с вас, с хората от народа, с нашите деца, да влезем, да се вземе държавата и да се управлява по съвсем нов начин. Само това е начинът. Колко и да ходим и да блокираме, каквото и да правим, няма да се случи. Виждате Европа гори. Някой казва ли? Виждате какви санкции за зелени сделки. Въглеродни емисии ще ги сложат на тор. Въглеродни емисии ще ги сложат на енергетиката. Ето за това да работи Маришкия басейн, който тук. Без Маришкия басейн ние не можем. За това не искат